Светът се дигитализира все повече. Много области като дизайн и моделиране, например, са просто немислими без компютър, таблет и софтуер. Аз съм Крис Захарев, а в днешния брой на предаването на Тесния в едно ще ви покажем как да създадете шедьовър с помощта на графичен таблет и специализиран софтуер. И повярвайте ми, не е необходимо да имате дарбата на Пикасо, нужно е само да дадете крила на фантазията си. В днешно време таблетите за рисуване набират популярност, защото са полезни не само на професионалните дизайнери, но и за ученици и студенти. С тях може да редактирате снимки, да рисувате графити в социалните мрежи, лесно и бързо да правите ръкописи в документи. Дори да нямате усета на художник, достатъчно е да зарадвате близък с принта на ръчно рисувана картичка. Освен това, когато използвате таблет, ръката не се уморява по време на продължителна работа, както ако рисувате с мишка. Има различни видове таблети. Нека да разберем повече за тях от нашата събеседничка, илюстраторката Майя Бочева. Графичният таблет като устройство е начин, по който може да рисуваме дигитално, директно върху самия таблет. Като има няколко вида. Едните са големи, те са стационарни, поради това, че са тежки, но пък е много удобно, защото екрана е много голям. Рисуваме директно върху самия екран. Другите са вързани към компютрите. И всъщност ние рисуваме върху таблета, но гледаме в монитора и картинката се появява там. Също се получава един много добър ефект. Те също са много удобни за рисуване. Неудобството единствено това, че трябва да разполагаме и с компютър. Докато моя любим вид таблети са малките, по-преносими мобилни таблети. И аз използвам един, който е среден формат A4, с много добра чувствителност на писалката, с която се рисува, и така вече откакто съм се здобила с него 2 години насам. Общо взето сме насякъде заедно, той е в раницата с мен и го използвам на всякакви възможни и невъзможни места за рисуване. В зависимост от това, доколко професионално ще се занимаваме, колкото по-бърз един таблет и колкото повече място разполага, толкова по-добре е, защото не ни бави при рисуването, тъй като художниците, когато рисуват, използват много слойчета, много леери. Една рисунка, която виждаме, тя може да се състои от 50, 100, дори понякога 200 слоя. И за да може един таблет да понесе толкова много картинки, е вече нужно да е така по-мощен, по-силен таблет. Графичният таблет, известен още като дигитайзер, е периферно устройство за компютър, което се свързва с него чрез стандартно USB. Той се състои от чувствителна повърхност и стилус с форма на писалка. С стилуса се рисуват върху повърхността образи и графики по същия начин, както се рисува върху лист хартия. Но нарисуваното не се появява на повърхността на таблета, а директно се вижда на монитора на компютъра, към който е вързан. За да творите с графичен таблет, не е необходимо да ползвате скъпите софтуери за графичен дизайн. Всяка една програма за рисуване на компютър би ви свършила работа. Хубавото е, че можете да я ползвате не само с графичен таблет, но и да рисувате с мишка. Ако сте начинаещ художник, може да започнете с Paint, приложението включено в операционната система на Windows XP 7, 8, Vista. Но ако все пак сте решили да експериментирате с по-сложен софтуер за рисуване, ето към кои безплатни програми да се насочите. Artweaver е програма, която е със свободен достъп. Тя много прилича на някои от програмите, които са така най-разпространени и често ги използваме и са много подходящи за обработка, за създаване на графичен дизайн и за рисуване, и за двете неща. И функциите са така вече много разпознаваеми в нея. Използват се най-стандартните неща като видове четки, изрязвания, самия начин на оцветяване. Всичко това е доста разпознаваемо и лесно се използва в програмата. Artweaver поддържа няколко стандартни формата. Поддържа както PSD, така и JPEG и TIFF, така че може да се използва в широк спектър, т.е. може да поддържа файлове за различни програми. Ако Artweaver е безплатна програма, която е аналог на Adobe Photoshop, то с Inkscape можете да заместите царете на векторните изображения CorelDRAW и Adobe Illustrator. Inkscape е безплатна програма с отворен код за векторна графика. Векторният дизайн често е предпочитаният метод за създаване на изображения за луга, визитни картички, плакати, брошури, списания и илюстрации. Програмата притежава мощни инструменти, които са лесни за използване заради опростения интерфейс. Въпреки че с нея се създават векторни изображения, за изненада на потребителите в нея има опция за вграждане и на растерни, което означава, че можете да направите колаж
от вашата рисунка и любима снимка. Ако по време на работа с програмата се затрудните, можете да прегледате обучителните видеа. Друг мощен графичен редактор, който може да работи с графични таблети и много други входни устройства, е програмата GIMP. GIMP е програма, която е много удобна, защото се ползва както за стационарни компютри, така и за мобилни устройства. И представлява програма за обработка на снимки, на всякакви картинки. Може да променяте яркост, цветност на дадена картинка, да обработите въобще, да подготвите дизайн на дадено нещо. Така че съдържа стандартните функции от обработка на цвят, изрязване на обектче, по всякакъв начин деформация и обработка на дадената картинка. Запазва в един от важните PSD, така че пак е разпознаваема и форматите, с които работи, се разпознават и от всички други програми. Друга безплатна програма, с която освен да рисувате, можете и да обработвате снимки, е SmoothDraw. Поддържа много видове четки, писалки, моливи, следа от пастел, дифузър за цветове, аерограф. Подобно на повечето програми за обработка на растерни изображения, и тази има инструменти за ретуширане, слоеве и други. Достъпът до богатата на цветове палитра може да се осъществява с един единствен клик, ако рисувате с мишка, или с двоен клик върху стилуса, ако рисувате с графичен таблет. Програмата е съвместима с абсолютно всички марки графични таблети, дори ако драйверът не работи добре или все още няма актуализирана версия. Има програми, които са разработени така, че интерфейсът им позволява с бутоните на стилуса на графичния таблет да управлявате избора на четки и цветове. При доста от тях, приятна за потребителя изненада е, че можете да ги използвате като рисувате с мишка, с тъчпада на лаптопа или дори да ги ползвате на мобилно устройство. Ето една такава мултифункционална програма. Sketchbook е апликация, която може да свалиме свободно за телефони и таблети. Естествено, може да рисуваме върху телефон, но най-подходящо е да рисуваме на по-голям екран, на таблет. Програмата подсказва от името си, че е по-графична. Тоест на нея рисуваме неща, които са по-скоро черно-бели, тъй като четчиците, които вътре ни предлага програмата, са моливчета, тънкописци, маркерчета, които са подобни, подходящи се за графично рисуване. И всъщност аз в момента даже рисувам един проект, който е графики към една книжка и ги правя с светосянки, с штрихи. Въобще не се усеща разликата от това дали е рисувано на лист или в таблет. Дори по време на самото рисуване аз рисувам с моливче, все едно действително рисувам върху лист хартия. Единствено допира към стъклото ми подсказва, че не е, но начинът, по който се държи четката, моливчето, е същия, все едно рисуваме на хартия. Може да триеме, може да правим различни леерчета, да рисуваме на повече слойчета, можем да изрязваме картинки. Общо взето има пак стандартните функции, но е много лесна за работа. Много лесно се научава човек да работи на нея, може и дете да се научи да работи на тази програма. Абсолютно не е задължително да сте професионалисти и моята дъщеря със сигурност може лесно да се справи на тази програма да рисува. Ако искате да се доближите максимално до усещането, че рисувате върху хартия, то трябва да изберете програма, която разполага с огромен набор от четки. С тях трябва да експериментирате, за да придадете невероятен стил дори на най-обикновената драсканица или надпис. Програмата LiveBrush представлява отново една програма за свободно сваляне, в която може да рисуваме, но при нея интересното е, че се рисува основно само с четка и няма чак толкова много функции, колкото другите програми, но има огромна разновидност от четки. И усещането, че рисуваме с жив истински материал е по-голямо. Това отново е относително, защото при различните хора е различно. Има художници, които дълги години са рисували на платна, на хартия и за тях преминаването към дигитално устройство понякога е стресиращо. И това лъскаво покритие е малко и по-малък формат често. Им слагани рамки на граница, в която те не могат да преминат, не могат да се отпуснат. Докато има хора, при които това става по-лесно, по-лесно преминава, тъй като четките действително много приличат, много наподобяват реалното рисуване. Единствено допира и това, че не усещаме листа хартия различното и много често формата, примерно заради това, че форматът е по-малък, ние трябва да можем постоянно да си представяме тази картинка, примерно по-голяма, или да, но пък възможността да се приближаваме в детайл е за мен един огромен бонус, тъй като с две пръстчета, като направиме така по екрана, във всяка една програма, особено на таблет става въпрос, ние се приближаваме много бързо, прино до окото на
човека, който рисуваме и можем в детайл да го изпипаме до много по-голяма подробност, отколкото на лист хартия в реалния му размер. Тоест ние можем да нарисуваме една цяла стена в таблета. И това е много удобно, тъй като таблета е така образно казано в джоба ни, докато до една стена много по-трудно може един художник, нали, всеки художник да рисува примерно илюстрация за книга. Ако все още си мислите, че никога не бихте се осмелили да рисувате дори с мишка, да не говорим с графичния таблет, защото не сте професионалисти, спокойно. Никой не се е родил научен. Но за да се научите, ще трябва да направите първата крачка. Съветът ми към бъдещите художници и към вашите зрители е да започнат с някоя програма, която иде от изборените. Може да пробват и с най-простичката, могат да ползвате с някоя по-сериозна. И да видят коя им допада най-много като усещане, къде четките ще им харесат най-много. Могат да ползват туториали, интернет е също така залят с такива. И като си харесат дадена програма, могат да разучат в детайли и в подробности. И това е, че дори малки деца могат да рисуват. И моето обръщение, както винаги към зрителите, е да не се притесняват да дават устройствата на своите деца, т.е. таблет или телефон, а по-скоро да ги насочват правилно, да им свалят програми за рисуване, за анимация, неща, които, в които децата могат да творят, да правят нещо съзидателно. И тогава това устройство от вредно в кавички става полезно и даже много предразполагащо за развитието на това дете. Това, което ви показахме, съвсем не изчерпва списъка с качествени безплатни програми за рисуване, в това число и с графичен таблет. Ще се радваме, ако вие откриете и други и споделите находката си с нас на страницата ни във Facebook. А до тогава, гледайте ни всеки делничен ден от 17.15 по БНТ 2. До скоро!